Рязко сменяваме темата и насочваме погледа си към утрешния ден. 11 декември – денят на аржентинското танго. Датата е избрана в Аржентина, защото на този ден са се родили две от най-важните фигури в историята на тангото. Карлос Гардел, смятан за баща на танго кансион или танго песента, и диригентът и композитор Хулиус де Каро. Как се танцува аржентинско танго и къде е разковничето на страстния танц? Отговор ще потърсим от гостите, най-добрите майстори в България, Иво Александров и Габи Панчева. Здравейте и добре дошли в студиото. Преди обаче да ви попитам, що е то аржентинско танго, сме ви приготвили един видеоматериал, който разказва малко за историята на тангото. Вижте го. Танц, роден в бордеите от емигранти, отишли да търсят късмета си в Южна Америка. Това е тангото. Този танц отразява животът едно към едно, такъв какъвто е, без фалш и лицемерие. Специалистите обясняват възникването му в най-бедната прослойка на населението на Буенос Айрес и Монтевидео с думите: няма как да се появи на друго място, тъй като за строгата католическа религия е било абсолютно неприемливо мъж и жена да танцуват заедно на публични места. Сякаш напук на пуританите, тангото изригва в страстно изразяване на емоции и състояние. Карлос Гардел е първият, който запява публично танго. Така той го изважда от крайните квартали, за да се превърне днес тангото в основен символ на две държави – Аржентина и Уругвай. Спорът, коя от двете е родина на този танц, и до днес остава отворен, защото нито Аржентина, нито Уругвай успяват да докажат къде първо се е появил той. От 2009 година ЮНЕСКО обявява тангото в списъка на световното нематериално културно наследство и на двете държави. Безспорно най-големите майстори на танго са аржентинците. Танцът е в кръвта на почти цяла Латинска Америка и това надали очудва някого. Но едва ли знаете, че веднага след Латинска Америка се нарежда Япония. На стария континент меката на тангото е Берлин. Но сякаш Москва дава все повече сериозни сигнали, че може да измести германската столица от първенството. Турция също може да се похвали с изключително силна школа. Главният въпрос обаче остава: къде се нареждаме ние? Така, отново сме в студиото и всъщност въпросът е: къде се нареждаме ние? Първо, добър вечер на всички зрители на Канал 3. Благодарим ти безкрайно много за тази приятна изненада и тази приятна покана, която отправи към нас. Нареждаме се на много почетно място. На много почетно място. Малка страна като България вече има една, бих казал, солидна общност, танго общност, вече из цяла България, не само в София, която пристрастена към аржентинското танго развива традициите на танго. Макар и танца да се е появил преди не повече от 10 на 12-13 години в България, в смисъл появил се като принципи на обучение и като разпространение. Но за тези 12-13 години мисля, че направихме много, свършихме прекрасна работа, не само ние с Габи и всички наши колеги, които по някакъв начин, някъде в някоя част на България се занимават с танго. Вие сте се учили от царете на тангото в Аржентина, попивали сте знанията от най-добрите в бранша: Алехандра Хоберт, Адриан Вередечи. Какво научихте от танца от тях? Какво ви разкриха те? Алехандра Хоберт и Адриан Вередичи са едни от царете на тангото. В никакъв случай не можем да кажем, че те са най-големите. Наистина са много представителна двойка, но има купища други двойки, които също са били наши учители. Ние сме били техни ученици и с това се гордееме безкрайно много. Специално от Алехандра и от Адриан се научихме на изключителна естетика, на изисканост и на пиетет към тангото. На този респект, който е нужен, когато си на сцената, да имаш към музиката, към естетиката на танца,
към собствената си естетика, въобще към представата си за хореографията и така нататък. Тоест, това е двойката, която наистина ни научи да бъдем естети в танго. Иво, ти си по професия театрален режисьор и доктор по семиотика, но през 2005 година правиш своя школа по танго. Как се случи това нещо? От единия полюс на науката отида в сферата на изкуството? Няма нищо странно в тази инициатива, която не бих казал, че спонтанно се е появила. Тя е продукт на една много дълга история. Тази история аз съм я разказвал десетки, може би стотици пъти в много интервюта, в много телевизионни предавания, в много магазинни интервюта. Неминуемо нещата са свързани с театър. Всичко тръгна от един спектакъл, който поставях. Най-интересното беше, че спектакълът беше върху Чехов. И през цялото време се танцуваше танго. Актьорите едновременно говореха и танцуваха. Разбира се, това не беше чистото аржентинско танго. Направихме наистина великолепна хореографска партитура. Но години ми трябваха след това да се обуча в танго, тъй като решението ми беше крайно след премиерата на спектакъла, тъй като докато не науча танго, така че да мога сам да правя хореографията, така че да мога сам да се сблъсквам с тази естетика, явно нямаше да мине. И в този смисъл започна безкрайната ми безкрайното ми преследване на този танц в буквалния смисъл на думата, тъй като аз съм го преследвал в целия свят. 2 години по-късно към теб се присъединява и Габи, когато тогава тя е студентка по архитектура. Габи, как се случи така, че ти отиде в школата на Иво? Първо, аз мъничка танцувам и съвсем нормално във времето любовта ми към танца да ме доведе до този бравурен и красив танц, танго, аржентинско танго. Имах късмет да се срещна в университета с Иво. По-скоро не аз отидох сама, а съдбата ни срещна. Защото ако не беше там, едва ли щях да се заинтересувам толкова подробно с танго. Любовта ми към танца и любовта ми въобще към танцуването ме доведе до Иво. Аз искам да ви попитам нещо много така любопитно. Аржентинското танго е най-трудният паркетен танц в света. Има ли обаче нещо общо между аржентинското танго и това, което сме гледали по спортните танци? Значи това е един безкрайен дебат, който дебат има един единствен, кратък и безпрекословен отговор. Не. Абсолютно нищо общо няма с това, което много хора притежават като представа за тангото. Тангото съществува в програмата на спортните танци, по-скоро в латиноамериканската програма на този тип танцуване. И там нещата са строго обусловени, там са строго концентрирани, там са заучени стъпки, заучена хореография, която не може по никакъв начин да бъде променена. В този смисъл няма как да има нещо общо с аржентинското танго, освен ритмиката, освен няколко постулатни движения, които са буквално грабнати от аржентинското танго и са привнесени в тази система на спортните танци, поради простата причина, че танго се импровизира през цялото време. Практически танго е танца, където импровизацията е безгранична. Ти нямаш никакви граници, нито хореографски, нито граници на фантазията, нито граници на естетиката, дори ако искате, в които да поставиш танца. Всичко е въпрос наистина на лично възприятие, на придобити умения и най-важно на разбирането на философията на танца. В този смисъл няма как да се случи. Иначе се спекулира безкрайно. Съществува финландско танго. Да, съществува наистина финландско танго, но то е по-скоро в музиката. Съществува някаква социална форма на танцуване в Финландия. Аз самия съм прикарал 3 години в Финландия и знам, че е така. И тяхната музика, танго музика, наистина е прекрасна, просто се пее на финландски. Съществува американско танго, английско танго. Да, съществуват такива форми на танго.
но те са предимно в спортните танци. Просто тези програми в Америка и в Англия, това от Англия тръгва в интерес на истината, са създали тази твърда канава за спортните танци. Оттам нататък аржентинското танго е импровизация. Аржентинското танго е друга естетика. Аржентинското танго е друг начин на възприятие на света. Типичен за Латинска Америка и може би поради тази причина темперамента на Латинска Америка е страшно идентичен с темперамента на българите. Може би в този смисъл ние по някакъв начин кореспондираме с тях. Ти ми говориш като за някаква съвсем различна вселена. То е друга вселена. Цяла философия е за мен този танц, като те слушам. Много обаче хората, като чуят танго и си представят онази схема на 2 напред, 1 назад. Така ли е? Не. В стъпките. В никакъв случай не можем да кажем, че е така. На нас винаги ни е било много смешно и никога не можем да си отговорим с Габи на въпроса какво точно значи 2 напред, 1 назад. Би трябвало да попитаме някой по-скоро да ни обясни какво. Може би нашите баби и дядовци или хората, които не са запознати с танго, имат предвид под схемата 2 напред, 1 назад. Не, тук става въпрос за една изключително сложна култура. Един изключително сложен танц, който се учи с години, иска неимоверни усилия, буквално къртовски труд. Има случаи, в които ние 12, 13, 14, 15 часа не излизаме от залата. Да, ние сме професионалисти, но в крайна сметка и ние сме тръгнали от някъде и по някакъв начин сме стигнали до това ниво. И само ние двамата знаем какво ни е коствало това нещо. Сигурно е така. Усилията са наистина чудовищни. Знаеш, много силно впечатление. Може би Габи знае. Да, Габи сигурно. Габи може да каже. Кажи, Габи, изключително много. Ако искаш наистина да научиш нещо от този танц, трябва да се посветиш. Трябва да имаш страхотно търпение, да полагаш изключително много усилия, за да постигнеш наистина приятен резултат. Любов, страст и всеотдайност. Така, казваш любов, страст и всеотдайност. Има ли някаква химия между партньорите? Тоест, трябва ли да има химия, за да се получи ония танц, който като го погледнеш, така ти трепва отвътре, искаш и ти да скочиш и да го затанцуваш? За да стане огън, трябва да има химия, няма как. Не може просто с случайен човек, към когото абсолютно няма никакво усещане да танцуваш. Може да танцуваш, но няма да се получи нищо. Просто за да се получи онази магия, наистина трябва да има химия между партньорите. По-скоро няма да се получи ниво. Иначе ти със случайен партньор можеш да танцуваш. Това е част от естетиката на танго. Да танцуваш с абсолютно непознати хора, които просто говорят този език. Но ако ние говорим за истинска химия, наистина само между хора, чието взаимоотношения по някакъв начин са провокирани, може да се получи истинско танго. Аз ще ви провокирам да ни покажете един танц малко по-късно. Обаче, преди това, искам да ми кажеш А и Б-то на тангото. Т.е. кой води в този танц? Мъжа или жената? Какво прави другия партньор? Очите, лицето? Защото ние това, което виждаме, е изключително възпламеняващо, но тази азбука няма как да я прочетем, ако ти не ни я кажеш. Това е обществена тайна. Това АБ, както го наричаш на аржентинското танго, разбира се, в този танц води кавалера. Безпрекословно. Но това не значи, че дамата му се подчинява безпрекословно, в смисъла на подчинение. Тук не става въпрос за някаква форма на сексизъм. Винаги се опитваме да убедиме нашите ученици, че такава форма не съществува, тъй като сме се сблъсквали с проблеми от страна на дами, които не могат да приемат, че трябва да бъдат водени. Тук не става въпрос, че те трябва да бъдат водени, а по-скоро един човек трябва да се грижи за комфорта в този танц. А в крайна сметка кавалера прави всичко изцяло и само за дамата. Цялата му мисъл е насочена изключително и единствено в дамата. Единствено да изяви нея, да я накара тя да се почувства красива, да я накара тя да се почувства истинска жена. Тоест, тогава дамата ще бъде пишна в танца. Така че кавалера в този смисъл на думата е един естетико-технически персонаж, ако мога така да го нарека. Човека, който строи, облицова цялата сграда, ако можем в кавички да го наречем, в която с цялата си пишност дамата влиза. Страхотно го описа. Хубавото е, че в този танц и двамата
изразяват индивидуалността си заедно, едновременно, като едно цяло, но и двамата по-отделно се запазват, не се сливат, сякаш кавалера загубва себе си, дамата загубва себе си. Напротив, кавалера е на 100% мъж, на 100% е сигурен в това какво прави и дамата го следва, за да бъде изявена. На 100% кавалер и на 100% дама. Това е истината за тая. Страхотно. Ние обаче сме приготвили на нашите зрители един кратък видеоматериал, в който ще покажем едно аржентинско танго, но преди това, Габи, искам да те попитам нещо. Трябва ли да има доверие между партньорите? Тоест, дамата сигурно трябва да се довери страхотно, защото стъпките са много сложни. Едни особени движения има, че ако не му се доверяваш, може да политнеш. Сигурна ли си в него? Убедена съм. Няма как да се получи танц, ако няма доверие между партньорите. Затова кавалера трябва да бъде сигурен в това какво иска да направи и какво иска да зададе на дамата. И съответно дамата ще му се довери. Ако кавалера се съмнява и за секунда, веднага ще рефлектира в дамата. Ясно. Значи сега предлагам да видим един отказ с един танц на танго. И докато Габи и Иво се подготвят за да изтанцуват един танц в студиото на Канал 3, аз искам да споделя нещо много любопитно с вас.
Може и да не вярвате, но има хора толкова увлечени по тангото, че се превръщат в тангомани. В САЩ дори съществува гореща линия, която позволява на зависимите незабавно да се намерят място за танцуване. Тангото е танц, който задължително означава двама, а за да се получи, да омагьоса и да плени между тези двамата е нужно да има и много химия. Вижте химията между Иво и Габи. Déjame mentir que volverás con el ayer de nuestros sueños. Déjame llorarte una vez más, ya que comprendo que esperar es un pedazo de recuerdo. Sé que este dolor es el dolor de comprender que no puede ser esa esperanza que me ahoga. Déjame llorarte y nada más, al recordarte y evocarte, al comprender que no vendrás. ¿Qué te importa que te llore? ¿Qué te importa que me mienta? Si ha quedado roto mi castillo del ayer, déjame hacer un Dios con sus pedazos. ¿Qué te importa lo que sufra? ¿Qué te importa lo que llore? Si no puede ser aquel ayer de la ilusión, déjame así, llorando nuestro amor. ¿Qué te importa que te llore? Si no puede ser aquel ayer de la ilusión, déjame así, llorando nuestro amor. Благодаря на Иво и на Габи, благодаря на нашите оператори, че успяха да проследят вълшебството на аржентинското танго, а ние оставаме с останалите теми от предаването на Ръба.